Добро утро! В деня на изборите избрахте БНТ. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че започвате деня си с нас. Днес нареждаме пъзела на 45-тото Народно събрание. Кой ще управлява в следващите години? Какво искаме и как се го представяме? Всички гледни точки тук в следващите 2 часа. Заедно с репортерите ни ще ви кажем важното за началото на изборния ден. Милена Кирова е в Централната избирателна комисия. От нея ще научаваме всичко за организацията и за избирателната активност по часове. Мариела Хубинова е в Раковски. Днес католическата общност у нас празнува Велик ден. Ще гласуват ли и кога? Карина Караниотова е пред Пирогов, а после ще бъде и в болницата, за да видим как ще гласуват приетите за лечение пациенти, включително и тези с COVID-19. И като казах COVID, мерките за безопасност, които ще бъдат взети днес в изборните секции, за тях ще ни разкаже София Цветкова. Ето какво още сме ви подготвили в предаването днес. Ще бъдем във Варна, за да видим как мобилните секции ще обикалят, за да може карантинираните граждани да упражнят правото си на глас. Историята на страната ни, различната страна на политиката и политиката да задържат младите хора у нас. Парченцата и на този пъзел ще редим с нашите гости тук в студиото. Ще бъдат професор Николай Овчаров и младия политолог Калоян Велчев. Американката по гражданство и българката по душа Анджела Родел. Мира Добрева и дъщеря и Лора. Социалните мрежи и силата да влияеш на хората с примера си и с изкуството си ще говорим с актрисата Деси Моралес, певеца 100 кила и влогърът Станислав Койчев Стан. И като казах изкуство, пресечната точка с политиката ще търсим по още един нетрадиционен начин в нашето студио. Днес имаме едни специални гости, които, както виждате, и вече се подготвят да разказват за изборния ден, но и да го нарисуват. Тук са художникът Иван Яхнаджиев, младите творци Йоанна, Марк и Яна. Добро утро на всички ви, здравейте! Здрасти, благодаря за поканата. Днес всички говорят за бъдеще, за избор. Това може ли да се нарисува? Те са бъдещето. Те са бъдещето. Това е, искаме или не, това са хората, които утре ще бъдат на нашето място. А как изглеждаш да бъдещето? Виждаме, че вече ти си избрала даже основните си цветове. Как изглежда то в цвят? То изглежда шарено, красиво и с много птици, и с много любов. Може ли, Марк, да се нарисува една мечта? Много лесно може да се нарисува, като се иска от сърце. Ама много красиво е започнало вече да се получава. Яна, ти си избрала какви цветове за днешната си рисунка? Ами, аз виждам бъдещето и като цяло изборите и този ден ги виждам в синьо, зелено, жълто и съм избрала тези всичките цветове на дъгата, нали така? И съм избрала тези цветове, за да е по-свежо и за да е по-хубаво и защото така си ги представям винаги като се спомене нещо такова. Нещо красиво. Благодаря ви. Вие сега през цялото време ще рисувате. Нашите зрители ще виждат това. Онова, което искате да се случи, ще видим на паната ви е в края на предаването. Разбира се, ще поговорим и още. Вашите картини ще подарим и на политиците, които от тук нататък ще ни гостуват в предаването, за да не забравят обещанията, които са дали, за да виждат онова, което искате от вас. Точно така. Което искате от вас. Така започва денят днес. Останете с нас. Новините разбирате първи от Нора Арсова. Летът Резийска ще ви каже повече за ниските температури навън в пълно противоречие с високите градуси и напрежение в изборния ден. Останете с нас, заедно ще бъдем до 9. Първи сме! Здравейте отново, уважаеми зрители! В предаването от днес разказваме, показваме, но и рисуваме изборния ден с малките художници Марк, Йоанна и Яна и под погледа на художника Иван Яхнаджиев ще нарисуваме изборния ден такъв какъвто го виждаме, бъдещето, мечтите на малките художници. През цялото време ще ви ги показваме. Накрая на предаването ще видим и техните картини, които после ще подарим и на политиците, които тепърва ще ни управляват. Сега, да видим 10 минути от началото на изборния ден, как започва работата в изборните секции. Както знаете, тази година изборите ще се проведат под знака на COVID-пандемията. Как ще се осигури безопасна, здравословна среда в избирателните секции? Как и дали ще се осигурява дистанция в изборния ден? Включваме София Цветкова от Столичното 30 училище, братя Миладинови с информация. Добро утро, София!
Добро утро от 36-та избирателна секция. Изборния ден тук вече започна и първите гласоподаватели вече са тук. Как ще бъдат спазвани мерките и какви въобще ще бъдат те? Казвам добро утро на Веселин Тодоров, председател на 36-та секционна избирателна комисия. Първо, нека демонстрираме за нашите зрители как ще се дезинфекцират машините. И машините биха се дезинфекцирали по ето този начин. С памук, дезинфектант, след като гласува гласоподавателя. И дезинфекцираме работната повърхност. След всеки гласоподавател ли ще се дезинфекцират и машините, и стаите? Машините ще ги дезинфекцираме възможно най-често. За стаите мисля, че им изготвен график. Очаквате ли да се получат опашки или пък някакви затруднения с оглед на това, че трябва да се почиства и дезинфекцира често? Надявам се, не. Смятам, че има създадена добра организация и всичко ще бъде наред. А ако се случи така, че се получи някакво струпване, ще карате ли хората да изчакват или да ги пропускате през няколко човека? Ми ще се постараем да спазим всички указания на Министерство на здравеопазването. Добре, ще се пропуска ли дезинфекциране, ако отново се получи струпване на хора? Предполагам, да. Значи, вижте, най-важно е здравето. Не може да правим компромис с здравето на хората. Добре, и последно, членовете на комисията ще са с ръкавици, нали така? Да, това са нашите инструкции. Добре, благодаря ви. А ние оставаме да следим изборния ден. Благодаря ти, Софи. Все пак да напомним, че и отговорността на всеки един избирател е да пази собственото си здраве и това на околните, така че спазвате противоепидемичните мерки, защото много хора, за съжаление, са налечени в болница заради COVID-19. Как ще гласуват, ако имат желание? За това ще говорим сега. 110 пациенти от COVID-отделенията на болница Пирогов са изявили желание да гласуват. Създадена е необходимата организация, за да могат болните да упражнят правото си на глас. Колко са секциите и кога започва гласуването в Пирогов? Повече ще разберем сега от Карина Караниотова. Кари, добро утро. И така, доколкото знам, в Пирогов по принцип има една избирателна секция за хоспитализираните пациенти. Колко са секциите сега и как всъщност ще гласуват хората в COVID-отделенията? Добро утро, Хриси. Да, наистина, първи избори в условията на COVID, първи избори с маски, с дистанция и с засилена дезинфекция. Аз тук се намирам пред входа на Пирогов. Както и ти каза, 110 са пациентите тук в COVID-отделението в Пирогов, които са изявили предварително желание да гласуват тук в болницата. 110 обаче е бройката, която е била някъде до към среда на седмицата са се записали хората. Затова след малко, когато и ние влезем вътре, ще разбереме каква точно е бройката и до края на седмицата. Иначе тук в Пирогов винаги е имало секция за гласуване на пациентите, но тя е била стационарна. Сега новост е това, че секцията ще бъде мобилна и ще може да отиде и до пациентите, които са по-трудно подвижни в момента, не са в много добро здраве, т.е. няма да им се налага да стават от леглата. Секцията ще може да стигне до тях. Знаете, иначе другите карантинирани пациенти, които са в домовете си, ако до 31 март са подали заявлението и ако до 31 март въобще са били карантинирани, са попаднали в списъците на РЗИ и са дали заявката за техния постоянен адрес, тогава мобилна секция ще ги посети в дома. Знаете, хората от комисиите избирателните трябва да са с защитни костюми, с маски, всичко да става много внимателно, за да не стане изборния процес причина за по-голямо разпространение на COVID. А ние сега след малко, някъде след около 15 минути, ще влезем в болницата, доколкото може в коридора и ние ще носим защитни облекла, за да бъде безопасно и за нас, за да можем да ви покажем как тук за първи път се случва в условията на COVID изборния ден. Още от 6:20 тук подготвят секцията. Срещнахме тук и директора на болницата
доцент Балтов каза, че всичко с изборния процес е наред, всичко вече е подретено и готово и той вече предполагаме започнал, така че всъщност ние нямаме търпение да влезем и да видим как точно ще се случва процеса в Пирогов. Оставаме тук. Благодаря ти, Кари. Всъщност идеята и ти и други наши колеги по места да покажат как ще гласуват и карантинираните и приетите за лечение е да се уверим, че всички български граждани днес ще могат да гласуват, ако имат такова желание. Затова ще ви го показваме като сюжет в днешното предаване. Наистина пандемията наложи нови форми за гласуване на тези парламентарни избори. Та още една от тях сега ще ви покажем. Гласуване в изолация във Варненска област. Близо 400 са подадените заявления от карантинирани, желаещи да упражнят правото си на вод. Мобилните екипи, които ще ги посетят, са общо 16. При тях сега е Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Във Варна са сформирани 5 подвижни избирателни секции за хора, които са поставени под карантина и задължителна изолация. Карантинираните ще могат да гласуват в ето тези подвижни избирателни кутии, които виждате в момента. Екипът се подготвя. Карантинираните ще бъдат посетени на адресите, на които са карантинирани, от представители на секционните избирателни комисии. Ние отрано тази сутрин сме с един от мобилните екипи, който ще обслужва адреси в район Одесос. И сега ще разберем как върви подготовката, която вече е в ход. Добро утро, казваме на Леман Ахмедова. Добро утро, ние сме към мобилната избирателна секция. В момента текат приготовления, за да протече всичко както трябва, според правилата и изискванията за един изборен ден. Колко време ви отнема подготовката да облечете тези предпазни екипи? Ами, предпазните екипи са така или иначе, може би за всеки адрес ще се преобличаме. Не мога да кажа още от сега какво време ще бъде, колко време ще ни отнеме. Имаме да обикаляме долу-горе около 47 заявени адреса. Надявам се да успеем да се справим на време. Изпитвате ли някакви притеснения, тъй като днес ще имате близки срещи с хора, които някои от тях са носители на коронавируса? Нормално е да изпитваме притеснения, но ние сме преболедували всички от екипа. Спазваме всички мерки за безопасност. Имаме си дезинфектанти. Имаме си ръкавици, имаме екипи, както за нас, така и за всички, които ни придружават. И просто смятам, че сме защитени. Повечето от вашите колеги се и вакцинираха, които са били преболедували. Да, голяма част днес са вакцинирани, което е много добре и за тях. И смятам, че изборният ден ще протече в една нормална обстановка, колкото може да бъде нормална в едни подвижни условия. А как ще става самата организация? След малко предстои да отидете на първи адрес, който ще обслужите за деня. Дадени са ни адресите, дадени са ни телефоните. Обаждаме се на всички, които са подали заявление, че искат да гласуват. Оговаряме се с тях, предвид мястото, където живеят, дали имаме достъп до самото място. И с всички материали, които разполагаме, ръкавици, дезинфектанти, се качваме, подаваме им бюлетината, носим също така и кутията с нас, защото всичко трябва да е както трябва. Те си гласуват според изискванията, след това продължаваме на следващия адрес. Има ли хора, които са подали заявление до крайния срок, но пък са се отказали до изборния ден? Ами за сега не можем да кажем, защото все още не сме им прозвонили, не сме чули какво се случва към момента. Въпреки, че може да има, защото те са карантинирани болни, състоянието им смятам, че е относително добро, но все пак те са болни хора. Не мога да кажа как ще протече. Добре, благодаря ви и ви пожелавам успех в днешния дълъг и изтощителен ден. За финал на нашия разговор ще кажа, че във Варна са разкрити и 7 изборни секции в болниците, където има COVID сектори. И ще припомня, че хората, които са поставени под карантина или задължителна изолация през месец април, няма да могат да гласуват на днешните парламентарни избори. Причината е, че крайният срок от 31 март изтече, в който хората можеха да подават заявление, за да гласуват в ето тези подвижни избирателни кутии. Благодаря ти, Петър Дойкински, разказа за това как ще работят мобилните избирателни секции днес. И още един сюжет за това как им се налага на някои хора днес да гласуват.
на плаване в изборния ден. Такава е съдбата на 42-ма моряци от военноморските сили на страната ни, които са далеч от родната земя заради участие в морско учение. Каква организация е създадена, за да може нашите военнослужащи да гласуват в изборния ден? Разказваме в следващия репортаж. Минен ловец Цибър е единственият кораб от състава на военния ни флот, който участва в учение в деня на изборите. Българският екипаж, заедно с корабите от втората постоянна противоминна група на НАТО, се намира в гръцки териториални води. Още преди 2 месеца е създадена организация, за да може екипажът на Цибър да гласува. Чрез Министерството на отбраната беше потърсено съдействие на Централната избирателна комисия, получихме необходимите указания. 39 души от общо 42-мата от екипажа на минен ловец Цибър са заявили желание да гласуват. Те са включени в избирателните списъци в гръцкия град Патра, където има разкрита изборна секция. Имаме съдействие от страна на местните власти, за да могат военнослужащите да слязат от кораба, да отидат до съответната секция и да упражнят правото си на глас. Командирът на военноморските сили е издал заповед, за да могат и всички дежурни служители във флота, които изпълняват задълженията си във военните формирования, да гласуват в изборния ден. Стария наряд или дежурната служба и новите, които застъпват в неделния ден, ще бъдат сменени в 10 часа, 10.30 в този период. По този начин тези, които ще трябва да застъпят в неделния ден, ще могат до 10 часа да упражнят правото си на глас. Над 200 курсанти от Висшето военноморско училище имат право да гласуват на предстоящите парламентарни избори. Младежите са пуснати в отпуск и могат да упражнят правото си на глас на 2 места – в Основно училище Васил Друмев и в Средно училище Найден Геров. Ако се наложи да има допълнително идване на така наречената подвижна избирателна кутия, също мога да организираме такова нещо. За дежурните в изборния ден е осигурен времеви коридор, за да могат да стигнат до урните. С заповед на началника на Висшето военноморско училище, самия наряд стария ще остане още 2 часа в дежурство, като новия наряд ще има възможност от 6 до 9 часа да си даде своя вод, естествено, който има желание. В общежитието на военноморското училище има и студенти, за които също е създадена организация, за да могат да гласуват. В град Раковски, където живе най-голямата католическа общност у нас, право да гласувате имат малко над 22 000 души. На предходните избори за Народно събрание избирателната активност е била 46%. Днес католиците по света празнуват Великден. Празник или избори, а може би и двете паралелно, ще проследим на живо заедно с Мариела Хубинова. Казваме и добро утро! Добро утро! Ние се намираме в Основно училище Христо Смирнински. Изборния ден тук вече започна. Както виждате, дезинфектантите, маските са готови. Всички членове на тази секция, в която сме ние, вече са тук. А вече и първия гласоподавател всъщност пусна своя вод. Наистина, с обявяването на датата на изборите, 4 април, възникна сериозна полемика сред католическата и арменската общност. Дали ще гласуват и при какви условия ще стане това? Всъщност, какви ще са резултатите и дали тази избирателна активност от преди 4 години ще бъде по-висока или по-ниска, ще стане ясно най-малко след 13 часа, когато ще бъдат обработени протоколите и гласовете преброени. А иначе в община Раковски и околните 6 села ще може да се гласува в 32 секции, като в 31 от тях ще има възможност и за машинен вод, с изключение на село Болярино, където жителите са под 300 души. Там ще се гласува единствено и само на хартия. В община Раковски няма да има мобилни секции, тъй като не са подадени достатъчния брой заявления от трудно подвижни хора или пък такива, които са под карантина. Така, продължаваме разговора сега с председателя на тази секционна комисия. Добро утро, казвам на Лиляна Райкова и честит празник. Благодаря. Избори или празник днес за вас? Ами, двете неща. Ще ги съчетаваме.
Така, стана ясно, че в подготвителния период на изборите около 60% от старите участници в изборния процес всъщност са се отказали. Какви са според вас причините и беше ли трудно да сформирате комисиите, защото вие ми казахте, че участвате в провеждането на избори вече може би 20-ти на години? Да, точно така. Причините са може би празника днешния, Великден, а другата причина е пандемията от коронавирус. По информация от община Раковски, в някои от секционните комисии членовете са намалени до 7 или пък до 5 броя, такъв какъвто е закона. Тази сутрин изборния ден започна с измерване и на температурата, за да е ясно дали всички са здрави. Тук при вас имаше ли някакви замени на членове, някой да не е дошъл? Не, при нас всичко е точно. Всички са на лице, здрави са и нямаме проблеми с броя на членовете. Имате една госпожица, която за първи път участва в избори. Така, имаме една госпожица, която участва за първи път. Всички други са участвали достатъчно пъти. И на финала да ни кажете, смятате ли, че обучението беше достатъчно, за да може да се гарантира един спокоен изборен ден и всъщност за да няма забавяне в обработката на резултатите и преброяването на бюлетините тази вечер? Ми, обучението не беше достатъчно, беше онлайн. Не всички се справиха с него, но имаха достатъчно време да се информират и се надяваме да приключим успешно. Относно машинния вот, вчера машините дойдоха ли на време при вас? При нас дойдоха на време и мисля, че ще се справим, понеже последния избор ние имахме машина в нашата секция и имаме някакъв опит с нея. Благодаря ви много. Успех ви пожелавам и още веднъж честит празник. И както в началото Хриси ти каза, всъщност Велик ден е празника на празниците. Миналата година всеки дом се превърна в храм и всяка молитва беше прочетена пред домашния олтар, защото литургиите се предаваха онлайн в интернет пространството. Тази година обаче храмовете тук в Раковски са отворени. Още в 7 часа десетки хора се събраха в църквата тук в квартал Генерал Николаево за първата сутрешна празнична молитва. Още за атмосферата на Великден, нека сега да видим в репортажа на Влади Севов. Днешното Възкресение Христово за католическите християни се въвежда от Великото пасхално бдение, което възвестява Възкресението на Спасителя. То започна по традиция пред храма с обреда на благославянето на новия огън и на пасхалната свещ. В храма се извършва поредица от литургии, наречени на Словото, кръщението, на Тайнството. Пасхалното бдение е едно богослужение, което е изпълнено наистина с много символика, защото се отделя голяма част на Словото Божие. Тази година католическите християни си възвърнаха радостта от пълноценното и непосредствено преживяване на духовното тържество в храма и в семейството. Миналата година пасхалните богослужения бяха при затворени храмови врати. Тази година, разбира се, при спазване на стриктни мерки, много вярващи пристъпиха в храмовете. Миналата година беше по-скоро тъжно, отколкото тържествено, защото, както казва Исус, там където двама или трима са събрани в Мое име и се молят, там сред тях съм и аз. Друго си е. Първо да се чуе на литургията от отчето и по-хубаво така, по-тържествено. Тържествено, но отново в пандемична обстановка и с стриктни мерки за здравна сигурност. Порядъчните в религията са порядъчни и във всекидневието, споделят вярващите и спазват безусловно предписанията. Всичките хора са с маски. И отчето каза, трябва всеки с маска да дойде. Вярвам се много силно, вярваща. Възкресение Христово е началото на новия живот. Животът, който продължава напред, животът, който преминава през смъртта, спасението, към което всички ние вървим. Малко по-късно в предаването, отново ще се върнем в Раковски. Мариела Хубинова ще ни разкаже и за днешния празник, но и за изборите. Още сюжети от този ден след малко. Сега време вече да поговорим и малко за история, но историята на базата, на която може да мислим за своето бъдеще. Такъв разговор ни предстои в следващите минути с археолога професор Николай Овчаров. Здравейте, добро утро. Добро утро. Мога ли само първо да похваляте прекрасна дечица, която видях сега тук?
от Националното училище по култура. Искам да кажа, че са чудесни. Иван Яхнаджиев наистина е човек, който може да ги научи на рисуване. Между другото, моята внучка след някой ден ще кандидатства за първи клас там и се надявам и тя да има прекрасни такива умения. Прекрасни са, пожелаваме и успех. Ето ги и сега отново нашите зрители ги видяха. Те продължават да рисуват изборния ден, така както се го представят. Ще го видим на финала на предаването. Не знам дали е най-добрата тема, но все пак. Така или иначе, нали, за младото поколение се прави всичко, професор Овчаров. Историята ли е съдник или точно младото поколение един ден и то скоро ще съди за действията сега? Скоро няма да бъде, защото ние историците казваме, че трябва да минат няколко десетилетия, за да може човек да прецени какво се е случило преди това. Но все пак ние трябва да дадем някаква оценка на това, което става. Лично аз смятам, че България се движи в една добра насока през последните десетилетия, не 10 години, да не каже някой, че казвам. Напротив, именно като историк, защото на нас много ни се иска това да стане много бързо. Т.е. преход от 89-та година насам. Всъщност, като си помислиме, ние историците 30 години са нищо. Това е просто една капка в морето за нас, като погледнем от времето. България извървя огромен път за това време. Ние днеска или повечето, особено сега в предизборната кампания, акцентираха на лошото, последни, най-бедни и така нататък. Обаче не си даваме сметка, или много хора не си дават сметка, че всъщност България е в клуба на богатите, в клуба на европейските страни. Независимо, че може би сме на последно място, на такова място всъщност бяхме и по времето на Варшавския договор. Казахте, политиците използват историята. Тя често наистина се ползва за политическа употреба, но хората защо поглеждат често към миналото, за да оправдаем настоящето си ли в момента? Защо да намерим смисъл? Нашето минало си заслужава да бъде гледано. То е едно, наистина, минало на една велика държава, каквато е била през средновековието, разбира се. Има с какво да се гордеем. Но аз, както знаете много добре, аз не говоря само за тая национална гордост, аз говоря и за неща, които действително може да дадем на света, а и на нас самите. Пак ще си засегна моята любима тема за културния туризъм. България е сред трите страни с най-много културни паметници в Европа. И това ние да ги използваме по рационалния начин, просто ще даде само възможности. Ето сега този туризъм, за който толкова много се говори, нали, че в пандемията, че има проблеми. Всъщност вътрешният туризъм, а той се гради основно на културния туризъм. Хората просто обикалят да видят какво има в България. Миналата година беше в един подем. Мога да го кажа съвсем откровено това нещо. Предполагам, че тази година ще се повтори някаква подобна картина. Така че всъщност ние имаме какво да дадем, и говоря за историците, на хората. Историците, археолозите, някак си съхранявате паметта на едно цяло поколение, на поколения всъщност. И това е една мисия. Но помним ли, професор Овчаров, според вас, имаме ли памет? Ами трябва да имаме. Това е като пожелание, мога да го кажа, защото трябва да се помни какво е било. Всъщност се връщаме на началото на нашия разговор, че ние забравихме какво е било преди 89-та. А някои не са го и виждали, както и вие предполагате. Повтаря ли се историята тогава? Да, повтаря се със сигурност, но не трябва да се повтаря в много голяма степен, защото, както знаем, тогава става фарс. Но по принцип има повторяемост в историята. Има модели, исторически модели, които така или иначе са се случвали вече в една или друга форма. Тоест, ако ние повтаряме същите грешки, тогава вече действително е лошо. Приемаме ли за даденост всичко това, което имаме като наследство? Да живеем на тази земя, да сме наследници на този народ. Правим ли нещо, градим ли нещо или лежим на стари лаври, както се казва? Еми, ние сме обречени в края на краищата да сме на тази земя. Няма къде да отидем на друго място и слава Богу. Но не мисля, че стоиме само на стари лаври. Аз пак казвам, че наистина България се направи много в последните 30 години. Имаше и много грешки. Но по принцип натрупването на капитала, ако го наречем с икономическите термини, винаги е съпроводено с подобни катаклизми. Нямаше начин друг. Може би имало, да речем, ситуации, в които е могло да се избегне една или друга грешка, но като цяло България се движи в един правилен път и това го показва всичките показатели, които има днеска тема. Много често всичко се обяснява или оправдава с народопсихологията. В този смисъл, какво заслужава народа ни, какво имало и какво трябва да бъде бъдещето? Аз не съм от тези историци, има такива, да разбира се, които смятат, че България има много тежък отпечатък от миналото. Българският народ е един нормален народ. Не бих могъл да кажа, че той с нещо се отличава или като по-добро, или като по-лошо. Един нормален народ.
той живее на базата на това, което в момента е реалната икономическа ситуация, пандемична ситуация и така нататък. Както виждаме, българите се държат, нали, съвсем нормално в тази ситуация, както всички останали народи. Не би го нито подценявал, нито надценявал. Има такива тенденции, разбира се, дали да възвеличаваме нашето минало, примерно като траки или като прабългари и така нататък. Всъщност, българският народ е резултат на много по-голямо кръвосмешение, ако мога така да кажа, отколкото само траки, славяни и прабългари. Наистина, България, българските земи са кръстопът, през който са минали десетки народи. Забравяме, че да речем, ние сме и доста немци. Края на краищата, защото готите, немски народ, са минали именно от тук и стотици хиляди са заселили по тези места. Давам го само като един пример. Така че всъщност нашата култура, първо народ, нали, и второ като култура, действително е смесица от много влияния, които сме имали през тези хилядолетия, бих казал. Когато говорим за всичко това, някак си, какво впечатление остава у вас? Може ли историята по-скоро да ни обединява или тя винаги ни разделя нас вътре в нашата страна и нас с други народи? Ами, по принцип, няма как да се избегне разделението. Например, много често се говори за общи учебници с балканските, другите балкански народи. Трудно биха се направили, аз като историк мога да го кажа, защото естествено е ние да имаме различна гледна точка. Ето сега, например, въпросът за Северна Македония, който е толкова наболял. Естествено е ние и българите, и сърбите, и гърците да имаме различни гледни точки, защото имаме претенции към определени територии. Ние забравяме, че там са ставали действително страхотно кървави изблъсъци. Когато говорим само да речем за турското робство, но турското робство, особено в финалния си период, края на 19-ти, началото на 20-ти век, е изместено от борбите между българските чети, в Македония говоря, между гръцките чети, между сръбските чети, много кървави. Това все е била истинска война между тях, която оставила една следа. И когато днеска се говори, да речем, за балканските войни или за Първата световна война, или дори за Втората световна война, за българските зверства, в кавички го казвам, нали, това нещо, забравяме пък какви зверства са причинявали другите страни в тези неща. Така че това е наложило отпечатъка, погледнете като го видях, в историческа гледна точка, когато го видяхме сега, как се променят нещата ни към Северна Македония и всичко това, което се случва в нея. И тогава, сега, всичко това, което се случва сега, както вие казахте, какво ще пише в учебниците по история един ден? О, не мога да кажа. Това ще го разберем след няколко десетилетия, когато мина този период. Но това, което аз мога да кажа за днешната ситуация, че ние действително трябва да сме абсолютно твърди в нашата позиция. Много се радвам, че примерно по отношение на Северна Македония най-сетне, дори в тази конфронтационна установка, която се намираме в момента, очевидно няма да не я криеме, всички партии и целият български народ, 86%, застават зад тезата за Македония. Като се казахме и Република Северна Македония, тя винаги и тази тема за Македония някак си предизвика едно чувство на гордост в повечето случаи или пък на тъга, в двете крайности в общи линии, това, което сме дали, което не сме получили. В този смисъл, историята, как трябва да я четем, по-скоро да ни дава някакво самочувствие в момента или ни кара да си замислим? Еми, едно време имаше един такъв термин по времето на социализма, нали, за това патриотически забравих вече как се казваше, но това да бъде точно, нали, нашата история, чувство за гордост. Разбира се, тя трябва да бъде такава, но аз смятам, че ние трябва да гледаме малко по-прагматично на нашата история. Тоест, ние да разглеждаме такава каквато е и да получим тези ползи, пак се връщам към темата ми за културния туризъм, който ние можем да вземем от нея, както го правят, да речем, нашите съседи. Гърци, турци и така, така няма да ходя по-далеч. Така че нека да погледнем по-прагматично, по-рационално на нашата история и по-обективно. Тоест, пак казвам, ние не сме някакъв специален народ, богоизбран народ или нещо такова. Ние сме един нормален, добър народ, който е имал щастието да се засели на места с много древна история. Ние не говорим само за българската история. Българската история на 1300 и 1400 без малко дали години. Но преди това има още хилядолетия, които ние, археолозите и историците, трябва да ги покажем. И това е действително не само предмет за гордост, но и предмет да, така, да се замислим за това нещо. Днес, така или иначе, разговора винаги ще се върти около изборите, които правим, житейски, философски и всякакви. Като историк, археолог, смятате ли, че е време наистина да се направи избор, някакси културата, историята, това, което правят хората на изкуството, а и вие, да остане в фокуса на вниманието на обществото? Особено в тази година, в която срещнахме не една и две трудности и раздели в обществото ни.
Ами културата е във фокуса на обществото. Аз не смятам, че не е. Правейки сравнение и с други страни, не само околни, на други места, нашата култура в общи линии е добре обгрижвана в държавата. А ако говорим специално за нашата сфера, аз смятам, че през последните години българските археолози, например, получиха невероятни възможности за работа. Само по инфраструктурните проекти, където задължително трябва да се направи проучване, задължително, но това са десетки милиони лева, които се вляха в това нещо. Тази година имаме едно специално финансиране на 6 обекта в страната с оглед на културния туризъм. Близо 2 милиона лева, които сега влизат и които трябва сега да се разходят в това лято. Тоест, правят се тези неща, но искам да подчертая много дебело, сега българското правителство, което да е, то няма такива възможности да финансира това, тези толкова което скъпи програми. Което и да е правителство, европейските проекти, искам да кажа, които са изключително важни, които ни даваха възможност действително да направим и да правим в момента много от нашите паметници, защото сега говорим за следващата доза пари, които трябва да влязат в България. Огромна част от тях ще бъдат за нашето културно наследство. Благодаря ви. Нека така да завършим, въпреки че този разговор винаги е с продължение и ви каня отново, за да видим наистина и от тук нататък политиките в тази сфера. А е онова, което правите. Благодаря ви. Сега ще отидем в Видин. Там е репортерът ни Тихомир Игнатов, за да ни каже как започна изборния ден. Здравей, Тихомир. Добро утро от Видин. Градът те първо се събужда в очакване на изборната надпревара. Определено минутите преди 8 са запазени за най-равнобудните гласоподаватели. Трябва да кажем обаче, че тук в момента улиците са празни. Вчера, когато беше денят за размисъл, не бяха регистрирани сериозни нарушения, свързани с изборите. По данни на РИК Видин, всички секции са отворили на време, а те са общо 253. В 129 ще може да се гласува машинно. 12 секции са подвижни, като две са разположени в домове за настаняване на лица с хора с увреждания в Димово. Две подвижни секции са поставени и в болницата Света Петка. Лицата, поставени под карантина в област Видин, няма да могат да гласуват на тези избори, тъй като в нито една община от региона не са събрани минимум от 10 заявления за гласуване на такива лица. Относно машинното гласуване, тук заявиха, че хората са преминали успешно обучението. Това, което прави впечатление, че на тези избори участват в секционните комисии и много млади хора. На 7-8 машини се пада един техник в по-големите градове, а в по-малките на един техник се падат по 4 машини. В края на изборния ден книжата трябва да бъдат предадени в спортна зала Видин. Там е създадена специална организация, за да може да се спазва дистанция от 1,5 метра. Това, което е по-различно на тези избори, е, че хората ще трябва да изчакат в бусовете, за да не се получава струпване. През залата трябва да преминат около 750 човека до вечера, така че предстои да видим дали тези мерки няма да доведат до забавяне на изборния процес. Това е от тук за сега. Благодаря ти, Тихомир. Да, при нужда отново, разбира се, ще те включим в нашето предаване. Иначе повече информации в новините по света и у нас. За изборите, житейски, ще говорим и сега. Тук са журналиста Мира Добрева и дъщеря и Лора Добрева. Здравейте, добре дошли в нашото студио. Мира, ти водиш предаването Питай БНТ. Какъв е въпроса, а може би и отговора, който днес трябва да ни води според теб, основния? Тебе те питат винаги, нали? Че изборите никога не са случайни. И те... Непрекъснато искаш или не, ти се налага в този живот да правиш избори. И в крайна сметка не е голяма драма, ако направиш понякога грешен избор. Важното е всеки път да не правиш грешен избор. И важното е пък крайна сметка да нагази смело в нещата от живота и да си кажеш правя го. Защото като те е страх, си оставаш статуквото. Като те е страх, не смееш да преминеш отвъд дори собствените си прегради, да прескочиш дори собствените си предразсъдъци. Хубаво е да можеш да се втурнеш смело напред и да направиш избора, дори който си мислил, че никога няма да направиш. Защото той ще те отведе отвъд там, където всъщност ти искаш да се намериш. Защото е твърде жалко залежаването. На дивана или в живота ни
Хубаво е да можем да сме смели в намеренията си и да ги осъществяваме. Учи ли се това? Възпитава ли се? Лора, може би и ти ще кажеш, защото и през цялото време и тук нас ни слушат в момента едни деца, които рисуват в момента своите мечти за бъдещето, начин по който го виждат. Нашите зрители също ги виждат постоянно. Как тях да ги научим да правят правилен избор? Със сигурност правилният избор се възпитава от родителите и тяхното постоянно напътстване как да следваш този правилен избор. Не само да го имаш, но и да преследваш нещата, в които вярваш. Тъй, че със сигурност с говорене и създаване на правилния пример, който би бил да изразяваш това, което мислиш и да преследваш наистина. Макар че един родител никога не знае дали всъщност постъпва правилно. През годините, когато се отглеждахме с нея, защото тя също мен ме възпитава в моите избори. И колкото повече години минава, това се случва все по-често. Аз се допитвам до нейните съвети, но в началото не е било така. И много често съм си задавала въпроса, правилно ли постъпвам, добре ли възпитавам това дете, може би трябва да й давам повече, може би трябва да й отнема нещо. Но когато в крайна сметка видиш такъв резултат, разбираш, че може би не си сгрешил много. Въпросът за грешката. Всеки родител се притеснява детето да сгреши, ако може вместо него да го направи, да му покаже 100 пъти и нали, така нататък. Само и само то да не страда. Обаче не е ли от грешката се учи човек? Точно така. Аз не съм съгласна. Смятам, че ние трябва да се вслушваме в родителите си, но все пак грешките и сами да си ги направим. Защото е ясно, че мама знае най-добре. И винаги ще ти каже кое е правилното или поне ще те напътства да вземеш правилното решение, но някой път човек трябва и на своето да си държи и сам да си вземе уроците, защото... А твоя избор, който е бил най-тежък до момента, например, сега пред много млади хора винаги стои решението в България или в чужбина. Стоял ли пред теб такъв избор? Да, той стоеше пред мен точно преди 4 години всъщност, когато взех решението да остана тук. И всъщност истината е, че единственият човек, който ме подкрепи, беше майка ми. Всички други, нали, очакваха, че ще замина, защото повечето млади сякаш смятаме, че това е единственият избор. Няма друг избор, защо да останем тук? Не, аз не вярвам в това. И вярвам, че напротив има причина да сме тук и това беше мой избор, за който ако нямах нейната подкрепа, най-вероятно нямаше да съм толкова смела в него, защото се изисква смелост. Не е нещо, което изисква се приема... Изисква се смелост да останеш в България. Това е доста тъжно. Ако е така. Да, как се мотивира? Виждаш ли как тръгнаха нещата? Как се мотивира детето да остане тук? Тя ме изненада. Тя беше категорична. Тя беше толкова категорична, че не иска да заминава, че чак бяхме изненадани, защото крайна сметка се подготвяш за този процес. Колкото и да речем тя да кандидатства в училище, където няма такса или е в държавно училище в някои от европейските столици, пък защо не и отвъд океана. Ние се бяхме... Мислихме как финансово ще вържим двата края, дето се викам. И честно ми, така е. Така е. Но детето, като замине, си има разходи, никак които не е лесно, иначе, иначе ги нямаш, когато са в България. Изведнъж тя ни каза, не, аз категорично ставам тук. Да, не мога без вас като семейство, но не мога и без България. Това каза тя. Защо? Младите хора, като клише го казвам, но то, нали, за това са клишетата, доказаните истини. Те ли трябва да променят? Те ли трябва да останат? Те ли са двигателя? Какво казваш на тези, които казват, не ме интересува, заминавам? Ами странно ми е как не ги интересува. Наистина за мен... Редно е да имаш някакъв дълг, в крайна сметка, който да си преследваш и смятам, че има причина наистина все повече млади да се връщат. И всъщност, защото от моя випуск на ученици, само аз и още една моя съученичка останахме в България. Всички други в училищата, в които работих, учих, заминаха навън да учат и да работят. Но честно казано, смятам, че все повече наблюдавам тенденцията повече и повече хора да остават тук. И да искат тук да работят, тук да учат, тук да се развиват, тук да отглеждат децата си, защото в крайна сметка това е у дома. Това означава ли, че вече не бягаме толкова от трудностите? Не те разбрах. От дали... трудностите. Бягаме ли все още от трудностите? А ние с двете с нея не бягаме от трудностите. Аз съм я научила, че пък на човек колкото му е по-трудно, толкова му по-интересно в живота. И нека да... Напротив, аз толкова искам да ми е трудно, че си го правя спокойно. Много си затруднявам живота. Но понякога... осъзнавам ли, че избора, който правим, трябва да понесем и последствията от него. Някак си не залитаме ли в крайност времето да покаже, друг да нареди пъзела? Да, като цяло в нашето общество го има това усещане, някой друг да направи нещата.
Имаме пред нас няколко такива изоставени автомобили. Знаеш, ще трябва да се обадиш, да дойда да ги дигнат. И няколко от съседите ми казаха: Мира, можеш ли да се обадиш на съответната община и да дойда да вдигне тези автомобили? И аз, разбира се, че се обадих и ще го направя пак, разбира се, защото не са ги вдигнали още. Но ми направи впечатление това, че някой от съседите си мисли, че някой друг трябва да се обади, а не те. Така че, да, предпочитам да съм тази, която взима участие дейно в живота. Ако трябва, ще се обаждам 100 пъти, но ще го раздвижа езерото, което понякога е твърде равно. Ще продължим да си говорим с вас, но първо да разкажем една история на племенник на Алеко Константинов. Пред репортера ни Стела Илиева, 91-годишния Никола Добрев, разказа как пред очите му се е променила историята на политиката в България и защо е важно да гласуваш независимо на колко години си. Търся Никола Добрев. Здравейте! Ще не знам, аз съм добелите. О, Стелче, ти ли си ми? Ах, не сте знаех ме. Свободен дух, винаги усмихнат и с огромно чувство за хумор. Такъв е Никола Добрев. Казва, че ги наследи от известни личности в рода си. Племенник е на Алеко Константинов и е родственик на Стефан Стамболов. През живота си е бил в различни роли – земеделец, учител, работник в завод, футболен деец. Сега изработва бижута и вази и пише стихове. В последните месеци най-много му липсват срещите с приятелите. И любимата планина, където среща и своята любима – Лиляна. 22 юли 1905 година се качих към връх Бургаш. И там се запознах с любезната Лилянка. Или ела да те видят. Ела да видиш коя си. Ето това е моята Лилянка. И от тогава сте си заедно? От тогава сме си заедно. За хубаво, за лошо. Написах и една песен за нея. Ти с обич и щастие ме дари и безупречност в моя дом. Често с приятели си говорят за живота. Слободия е едно, свобода е съвсем друго. А някои хора грешно разбират това понятие – свобода. Свободата е да си свободен, но в рамките на законността. На времето си спомням, когато децата ми бяха малки, на 2-3 годишни, трябваше да отида в бакалницата да чакам от 5 часа заранта за половинка кисело мляко. Сега има прекалено всичко. Всичко има. На пазара толкова е богат пазара, стига пари да имаш. За своите 91 години никога не е пропускал да даде своя глас. Ами аз съм в тази държава. Тази държава утре ще разчита на мене. Въпреки, че съм пенсионер на 91 години, но все пак имам какво да кажа и какво да направя. И да се получат много хора от мене. Изпращани с усмивка и с послание, че отговорността за утрешния ден е на всички нас. Всеки държи бъдещето в ръцете си, а всеки народ заслужава бъдещето си. Съгласни ли сте? И дали си на 20 или на 91, твоя глас не е без значение. Както каза дядо Никола Добрев, който аз познавам много добре, защото сме близки приятели. Поздрави! Знам, че сега гледа с нетърпение. На Никол ден винаги ходим при него на гости. Дали е на 20 или на 91, никой не трябва да си мисли, че неговия глас е без значение. Лори, право ли задължение да гласуваш днес? Осъзнавам ли кое от двете е повече? Много се надявам да го приемем все повече като задължение, за да можем да градим нашето общо бъдеще. Благодаря ви много за този разговор. Всички се надявам на ново по-добро бъдеще. И накрая пък ще видим нашето предаване, как го виждат малките нехудожници в нашото студио. Обещахме, че техните творби ще стигнат след това и до политиците, които ще ни управляват следващите дни. И години всъщност, защо ми казвате. Добре, благодаря ви много. Ще се виждаме отново. Надявам се по хубави поводи. Следват новините в 8 с Нора Арсова.
Сега ще погледнем отново към Пирогов. Както и по-радно ви казахме, 110 пациенти от COVID-отделенията на болница Пирогов се изявили желание да гласуват. Създадена ли е нужната организация, ще ни каже Карина Караниотова. Добро утро, Кари! Здравей отново, Хриси. Включваме се от COVID-отделението в Пирогов. В момента тук с мобилната секция вече се провежда гласуването. То се провежда ето в тези стаи, където има настанени лежащо болни с COVID. И в всеки момент секцията от едната стая трябва да излезе и да влезе в другата стая. При добър късмет можем да видим въпросната секция, ако не по-късно в новините. Ще ви я покажем, защото ние заснехме. Последно пациентите тук с COVID, които са изразили желание да дадат своят вот с тази мобилна урна, са 107 души. Буквално преди някъде около 10 минути членовете на избирателната комисия влязоха тук с тази мобилна урна, нещо, което за първи път се прави, за да може и пациентите с COVID, наравно с другите, да упражнят над правото си на вод. От избирателната комисия са трима души, които се движат заедно с урната. Още двама са охрана и седат отпред. Всъщност, скоро и тук ще приключи изборния процес, след като всички 107 души, които са заявили желание, упражнят правото си на вод. Иначе в Пирогов има и втора секция, която и по принцип има тук за всички останали пациенти, които в момента се намират в болницата, не могат да излизат. Пациенти са тук и те също ще могат да упражнят правото си на вод. Но нали, по-интересното е тук в отделението. За съжаление, заради мерки за безопасност, ние с екипа не можем да влезем по-навътре и да ви покажем самият изборен процес, как хората, които са болни, упражняват вота си. Това е, което можем да ви покажем. От тук, Хриси, ако се сещаш нещо. Това за сега е достатъчно. В крайна сметка, както казах и по-рано, важното и за това го правим като включване в предаването днес, да уверим, че и в болницата е създадена такава организация, така че всеки, който иска, може да упражни правото си на глас при безопасност, както за нашия екип, така и за хората. Там ви показваме този сюжет. А един друг сюжет се разиграва в нашето студио. Тук са малките художници Яна, Марк и Йоана. Те рисуват. Ето сега подредиха и последните пана, които приготвиха. Покрай тях са всичките. Продължават с още. През цялото време ще ви ги показваме. А на финала на предаването ще видим всички техни рисунки. Рисуват изборния ден, така както го виждат, и рисуват мечтите и желанието си за бъдещето, което пък се надяваме от тук нататък наистина се случва по най-добрия начин и за тях, и за всички ни. Отиваме сега в дома на семейство Белчеви от Раковски, което очаква нашия екип. Честито Възкресение Христово на католическата и арменската общност у нас. След като миналата година празничните служби бяха излъчвани на живо по интернет, тази година хората ще могат да отидат в храмовете, разбира се, при спазване на всички противоепидемични мерки. Как ще празнува семейство Белчеви? Мария Хубинова вече е при тях. Добро утро! Добро утро, Хриси. Честито Възкресение Христово и от мен на арменската и на католическата общност у нас и разбира се по-специално на семейство Белчеви, които са наши любезни домакини в тази дъждовна утрин на 4 април. За празника, за светлината, която носи той, сега ще си поговорим с нашите любезни домакини. Бързам в началото да ви ги представя. Това са Красимира, Младен и Милко. Добро утро и честит празник! Благодаря, добро утро и на вас! Станали сте в ранни зори, всичко традиционно вече е на трапезата. Да, приготвили сме се за празника и съответно по-късно очакваме нашите гости. Питката, доколкото разбрах, задължително е сладка. Да, специално за Великден. Тя е сладка, след като си я разчупим, се хапваме за здраве. Така, аз сега искам да ви представя и бързам да ви представя всъщност и 15-годишния Младен. Милен, здравей! Здравей! Честит празник! Честит!
Доколкото разбрах, ти учиш в професионалната гимназия тук в училището. Обичаш ли да ходиш на училище? Да. От майка ти научих, че всъщност най-интересното в училище, любимият ти предмет е математиката. Също така обичаш да контактуваш и с учителите. Сега по време на пандемията и дистанционното обучение, по-тъжно ли ти е? Да, малко. Очакваш ли с нетърпение началото на учебните часове отново след ваканцията? Да, много. Добре, виждам аз щастието в очите ти. Красимира, изминава една година, в която всички сме поставени в условията на пандемия. Според вас, как това повлия на всички нас? По-смирени ли станахме или напротив? Липсата на контакти така ни прави по-агресивни? Бих казала различно. Всеки човек различно изживява пандемията. Да, ограничението, особено за нашето семейство, се отразява отрицателно. Липсване контакта с близки, с приятели, не можем да се срещаме. Или пък кратки телефонни разговори, но все пак поддържаме някакъв вид близост, дистанционна близост. Има други хора, които... Как да кажа, да, по-смирени са, но пак не одобряват. Пак трудно го изживяват този период. Миналата година службите бяха предавани изцяло онлайн. Тази година обаче ще може да отидете в храма. С каква емоция очаквате тази среща с вашите приятели, познати, вашата общност? То е все едно като Коледа. Винаги, когато сме в църквата, чувството е нещо необикновено, радостно. И по този начин се срещаме, честитим си празника, винаги е по-хубаво. На трапезата виждаме едни прекрасни яйца. Кой бояди са тези яйца? Аз. Ти си основният майстор на яйцата. Беше ли трудно? Не. Доколкото разбрах, обичайно ти се занимаваш с боядисването на яйцата. Да, от резултата, който виждаме, наистина те са прекрасни яйца. Кой ви помага в грижите за 15-годишния ви син, тъй като той има страдание, което, доколкото знам, това сте ми споделили вие, че всъщност му е нарушена възможността да стои прав? Да. Най-вече искам да благодаря на съпруга, който е неотлъчно до мен. Не на второ място по важност, моята свекърва, неговата майка. Тя доста жертва. Напусна работа, помагане постоянно. Общността също. Ходим на рехабилитация в центъра при сестри францисканки. Близки. Кой както може. Не се изразява само в паричната стойност. Достатъчно е някой, като не види с количката, да дойде и да ни помогне да слезнем или да се качим от бордюра. Това е помощ, безценна помощ. Така, наистина е така. Сега нека да включим и таткото в разговора. Замислили ли сте се някога да напуснете страната, защото при всички положения, вероятно условията от към инфраструктура ще бъдат по-добри в чужбина за сина ви? Никога не сме се замислили да ходим в чужбина. Имаме желание, ако идем в чужбина, да бъде на екскурзия, не на работа. Някога, ако имаме възможност. Даже миналата година си извадихме и паспорта за екскурзия до Турция, но пандемията почна, затвориха граници и всичко и не сме ходили никъде, не сме излизали от България. Но за работа никога не ни е минавал празум да ходим да работим навън и да напускаме държавата. Камо ли пък за живот, предполагам. Да, така, днес е ден за избори. Вие ще гласувате? Да, ще гласуваме. Всъщност, за какво ще гласувате? Какви са надеждите ви? За надежда за по-добра инфраструктура, за здравното осигуряване, за обучението, бих казала и за транспорт. Така, вие ще гласувате ли? Аз също ще гласувам. В последните години града ни се развива в много бързи темпове, много положителна насока. Построиха се нови детски градини, откриха се ясли, не само при нас, а и по селата в общината.
С асфалтирането на всяка една улица града си сменя своя облик, става по-привлекателен. Благодаря ви. Тоест, вие продължавате да гласувате с надежда за по-добро за вашия син. Още веднъж честит празник и на финала искам да кажа, че малко по-късно тук всъщност ще се присъедини и другата част от семейство Белчеви. Това е голямата им дъщеря, която ще дойде с нейното семейство и внучката на Красимира тук в дома им за празника. Благодаря ти, Мариела. Поздрави от целият ни екип на семейство Белчеви. Пожелания за здраве и хубав празник днес. А ние продължаваме разговора за изборите, които правим от различни гледни точки. Сега ще имаме няколко такива тук в нашето студио. На преводач, на политолог, на актьор, на певец и на блогър. Всички ще съберем заедно. С, разбира се, помощта на технологиите, защото, както виждате, при мен са преводачът Анджело Родел, актрисата Деси Моралес. Здравейте! Добре дошли! Надявам се, съвсем скоро към нас да се присъедини политолога Калоян Велчев, а ще включим и певеца, любимец на поколение в момента тинейджери, 100 кила, който се е във Варна, за да гласува. В разговора ще участва и влогъра Станислав Койчев Стан. Обещахме различни гледни точки за днешният изборен ден и за изборите, които правим. Да започнем именно от там. Даваме ли си сметка колко е трудно човек да избира и нещо повече след това е да носи последствията от своите избори? Трудно ли е? За мен нищо не е трудно да избирам, но просто да, човек трябва ли да знае кой иска. Според мен след това всичко друго е лесно. Да, лесно е. До една определена възраст може би не е толкова лесно. Или поне не се замисляме, не си даваме сметка. Може би то си индивидуално, съзряването при всеки, но когато се усетиш по-адекватен, тогава и разбираш отговорността на това. Когато правим избори пред много алтернативи и имаме информиран избор, тогава имаме ли правото и съзнанието и знаем ли какво искаме всъщност, какво ни води и ден като днешния? Вие какво искате за себе си? Какво си пожелавате днешния ден за себе си и бъдещето? Ми искам отговорни хора в правителството, които добре, че стопенисват България. За мен мисля много за детето, за образование, за да има добра система на здравоопазване. Такива неща за мен са много важни. Така че... Като всеки родител, мисля, госпожа че... Госпожа Родел, да. Възползвам се от това, което казвате, защото вие... Как много определения съм срещала за вас. Американката с българска душа, българската американка и всякакви други такива. Как избрахте България? Защо? И заради народната музика. Аз дойдох да уча народно пеене и след това също се заинтересувах за езика, за културата, за по-съвременната българска култура и станах и преводач на съвременна българската литература, но дойдох заради фолклора. Само за секунда да кажа нашите зрители, те всъщност си виждат на екраните си. В този момент премиера Бойко Борисов гласува в Банкя. Ако... И нашите колеги там на място имат и възможност, той реши да каже нещо, ще го включим отново. Госпожо Моралес, и вие сте била, може би, изправена пред избор България или чужбина? Никога. Аз така винаги ли съм знала, че искам България. Да, аз това се убедих в годините, колкото повече пътувам, толкова повече осъзнавах, че не си я заменям за нищо България. Много е хубаво, обичам да пътувам, това е приключението, всеки нормален човек обича. Но винаги очаквам деня, в който ще се завърна тук. Ма е много впечатляваща историята на Анджел. Аз не съм толкова интересна това. Вие сте интересни по различен начин, двете. Но да, да избереш България пред Америка, обикновено изберете друг. Много наши сънародници мечтаят да отидат в Съединените американски щати. Какво им казвате? Еми, че и там е хубаво. Аз обичам Америка. Не искам да кажа, че Америка не е хубаво. Просто, да, всеки се прави личен избор. Не, аз мисля, че ако човек водещата така интерес и да правиш пари, там е мястото, да. Нали? Това няма ми спор, но аз като човек на изкуство, тук ми е много интересно, че нали, в България има толкова много интересни неща от гледна точно култура и езика и музика, така че просто всеки си, нали, всеки сам избира какво са му приоритети. Нали? Така че не, че Америка е по-лоша или по-добре. Нека да чуем какво има да каже премиера сега. Данни
общини, 25, 22, 21, 18% днес. Вече слизаме от третата вълна. Минахме половин милион вакцинирани. От една седмица ще сме вече доста в по-добра кондиция. Но да благодаря на всички, които се занимаваха с изборите. Огромна работа свърши. Това са най-скъпите избори за тези, които говорят да вървим да избори след избори. Защото не съм правил точната сметка, но близо 50 милиона за ваксините, близо 50 милиона за машинното гласуване, толкова искато машинни гласуване, ето над близо 9600 или 10 000 машини са взети, разнесени, хората могат да гласуват на тях, така че да са честни, прозрачни изборите, но това струва много пари. Над 150 милиона според мен ще излезат изборите. И ако някой иска на няколко месеца да си даваме по 150 милиона, вместо да отиват за хората, за повишаване на доходи, за пенсиите, това е негово право. Аз винаги съм се съобразявал с това, което народа казва, това, което и както ни подрежда. Така че пожелавам успех на всички. Ние водихме най-толерантната, най-добронамерената кампания. Никога не обидихме, показахме си направеното, показахме си резултатите. Получихме огромна подкрепа от всички мои колеги в Европа, лидери на най-големи партии. КДС, на парламентарната ни група. Манфред Вебер, Антонио Лопес, премиера на Бавария Зьодер, премиерите на много други държави, на нашите съседи от Гърция, от Хърватия, от Румъния, вновни председатели на Европейския съвет Шарл Мишел, за който му благодаря, Зоран Заев също, да не пропусна някой, румънския колега Орбан, да не пропусна просто някой, защото всичките са ни много важни, защото в този момент показвате колко е важно България да продължи да бъде управлявана по-европейски и стабилно. Не на последно място, считам, че в петъка най-голямата подкрепа и получихме от Европейската комисия с 1 300 000 ваксини от поне за момента тази, която се утвърди като най-добър брата Pfizer. Това е подкрепа за българите. Това е подкрепа за здравето на българите. Огромни усилия положихме, но благодаря на комисията, на всички колеги, на тези 19 държави членки, най-големите държави в Европа, които се съгласиха от техните ваксини да предоставят за здравето на българите. Не мога да не им кажа благодаря. И разбира се, на всички полицаи, на всички хора, от СИКи, от РИХовете. Огромна работа. Цяла нощ са работили, продължават да работят. И действително, пожелаваме ни честни, почтени избори, за да може така, както ни нареди народа, така след това да имаме и претенции. Не може да имаш няколко процента, а да искаш да говориш от името на народа. И обратно. Надявам се, мобилизацията на партията ми, ГЕРБ, Съюзът на демократичните сили, да е успешен. Благодаря. Видяхте и чухте какво каза Бойко Борисов веднага след като гласува в Банкя, в ефира на БНТ. Разбира се, ще видите и останалите лидери на политическите сили тогава, когато те също гласуват. Продължаваме разговора в нашето студио за избори. Продължаваме да говорим, но в един малко по-философски аспект, надявам се. Госпожо Радел, спрях ви там на въпроса как се обиква една страна, която не е родна. Мисля, че чрез хората. Това е, нали, за мен, аз като дойдох тук 95-та година за първ път, просто веднага намерих приятели и хората, които бяха толкова дружелюбни. Тогава бях много зле с български език, но те ме търпяха, така че мисля, че винаги чрез хората това е най-важното за една държава. Ако имаш чувство, че наистина резонираш с самите хора, вече не е трудно да се чувстваш вкъщи.
А сега с този български, който имате, много хора биха ви заведели. Много българи имам предвид. Комплименти наистина. Благодаря. Госпожо Моралес, вие казахте, че не, пред вас не е стоял избора дали в България или в чужбина, само че в чужбина нямаше ли да ви е по-лесно, по-голяма популярност, по-голяма сцена на изява? Не, не ми. Може би, но... Моята практика тук? Основно е какво хората, родители, семейство, приятели, как това е незаменимо. Аз навсякъде е така, ще срещна нови приятели, но тези, които са тук, това са приятелства от детски години. Не, това е незаменимо. Хората като приятелства не са заменими. Значи в професията, окей, така е, съгласна съм, няма незаменими хора, но лично, като човек, който искаш да прекараш живота си, това е незаменимо. Но исках друго да кажа, че тук аз имам... Основната ми практика на мен е в американските продукции. Аз имам по-голям опит, по-голяма практика там. Съм снимала много повече, макар и малки епизодични роли. Но пък съм имала възможността да се срещна с много холивудски актьори и американски екипи. Така че не мисля, че съм изпуснала нещо. Имате възможност и това и тук да се случва. Ми то за всеки актьор има възможност. Да, да, това да вие сте доста благодетелствени, ако мога така да кажа в тази посока. Ще продължим да говорим с вас, но сега за малко ще отидем във Варна. Там е певецът, любимецът на много, както казах в момента, 100 кила. Добро утро! Здравейте! Вие сте във Варна, за да гласувате. Не намерихте оправдание, добро, че не искате да пътувате. Защо? Ами, напротив, не е оправдание. Това е причината всъщност, изборите, това е вашето студио в момента. Странно, че го наричате оправдание. Всъщност, точно днес не трябва да има оправдание за никой в естество на това, че ако иска да промени нещо, трябва да излезе и да гласува. Точно днес е денят без оправдания. Тоест всички, които намираха някаква причина, от която да се оплачат, то днес е денят, в който можете да предотвратите това, като гласувате и дадете вашия глас за хората, които мислите, че ще направят така най-много полезни неща за вас самите, като граждани на тази държава. Това имах предвид, че обикновено се намират винаги някакви оправдания. Вие не сте намерил такова и сте там на място, за да кажете какво мислите със своя глас. Но така ли, че последната година за вас и за вашите колеги беше доста трудна. В този смисъл, какъв избор правим днес? По-изискващи ли сме? Аз гилдията не мога да коментирам, защото тук става въпрос за световна пандемия, която, нали, така иначе все още върлува така навсякъде. Ние, да, разбрахме, че не сме приоритет по никакъв начин. Но пък голяма работа. Ние, артистите, нямаме нужда толкова много от пари. Имаме нужда от емоции, от среща с хората, от споделяне и изразяване на себе си. Така че каквото и да се случва нали, в този свят, тези, които се искат да занимават с изкуство, и каквото и да е било, те ще го правят с или без пари. И все пак... Така че това за гилдията е вече толкова... Тема 2020 година. Това е толкова старо, още не ми се занимава с това. Извън гилдията е този въпрос. Хората промениха ли се? Вие се срещате с вашата публика по един или друг начин? По-различни ли са? Ами, не мога да кажа, че са се променили много. Мисля, че хората си дадаха сметка просто колко хубави неща са имали преди това. Нали, като социален контакт, приятели, нощен живот, социален живот, сексуален живот, ако щете. Нали, те неща в момента хората ги преценяват, че определено са нещата, за които може би трябва да се борят, защото осъзнават, че без тези неща, то това е много далече от познатата форма на нормален живот, който хората, нали, искат и желаят и познават допреди пандемията. Преди малко казахте емоция. Как се връща емоцията, усмивката? Връща ли се вече тя в хората, тези, които виждате? Правите ли си вие самия вече някакви планове спокойно?
усмивката и емоцията винаги си е в хората. Проблеми. Хората са умирали и ще продължават да умират. Нали, то това няма как да го спреме. Нали, в случая се случва с, нали, така, с помощта на пандемия, която, нали, не ни върши никаква услуга на човечеството. Но няма как това нещо да загуби усмивката на хората. Хората се усмихват. За планове... не знам, може би аз лично самия не мога да си правя планове, реално погледнато, но не искам да бъда критичен. Хората могат да си правят планове за абсолютно всичко и съм сигурен, че сега е момента да вземат решение ремонта на кухнята, дали ще го правят сега април или да изчакат до септември. Благодаря ви много за това включване. В деня започва различна гледна точка на един творец, певец, който наистина по-положително гледа на нещата, на свободата да избираш пред страха сега да се разболееш или пред нихилизма, то от мен нищо не зависи. Кое е по-силно според вас? По-силно. Кое е в момента? Кое ни води? По-скоро ще отидем да гласуваме или по-скоро ще си стоим вкъщи и ще чакаме? Аз мисля, че това си е индивидуален избор и няма обстоятелства външни, които биха повлияли на човек. В смисъл, ти искаш ли нещо да направиш, ще го направиш. Без значение какво се случва около теб. Да, повечето от моите познати, които са, нали, хора тук в София, според мен ще отиват да гласуват. Много би било доста трудно да ги спрат, така че според мен нито дъжда, нито пандемия, хора ще си гласуват. Нали, това е важно. Доста хора разчитаха да има електронно гласуване. За съжаление, такова няма да има. Може би за съжаление, но пък последната година заживяхме много онлайн. Сега още една гледна точка в нашия разговор, защото наистина социалните мрежи тази година повече от всякога взеха място в нашия живот. Та, как те ни промениха или пък ние променихме тях? За това ще говорим сега с Станислав Койчев Стан. Добро утро! Добро утро! Социалните мрежи са пространство на младите хора, така бяхме свикнали да мислим за тях. Само че последната година май нещата се промениха и всички се намерихме там. Така ли е? Абсолютно. Според мен винаги в социалните мрежи е имало хора от всяка възраст. Просто сега на една голяма част от обществото им се налага да го намерят като единствен начин за комуникация, за социализация. Вие прекарвате немалко време в социалните мрежи. Много време ли започнаха или достатъчно е да прекарват и политиците? Възползват ли се от това там да се срещат със своите гласоподаватели, избиратели, симпатизанти? Предполагам, че за всеки би било полезно да го прави. Аз, честно казано, не прекарвам толкова време в социалните мрежи, колкото в създаването на съдържание. Тоест, стоенето по своя характер в социалните мрежи не е някаква дейна активност, а по-скоро работата или резултатите, които се постигат извън това нещо. Но по принцип социалните мрежи са едно общество, което съществува, мога да го нарека, дори независимо от всичко навън. Защото социалните мрежи в момента забелязваме едно пробуждане на младите, които искат да гласуват, което е чудесно, но и там не винаги това, което се вижда, е реалността. В този смисъл, като казват, че вие по-скоро наистина сте активната страна в социалните мрежи, лесно ли е да накараш хората да те харесват, да те гледат, да те следват? Ами, честно казано, не бих казал, че е цел да бъдеш харесан. Когато човек намери силата си, това, в което е добър като творчество, хората, които се припознават в това творчество, ще го намерят. Така е с всичко в живота. Невъзможно да се харесаш на цялото общество, тъй като сме много различни, имаме различни виждания и гледни точки. Но кое събира повече лайкове? Начина, по който казваш нещата, начина, по който мислиш или начина, по който изглеждаш и представяш? Абсолютно всичко е един завършен пакет, идеите на човек, които след това реализира, начина, по който ги представя на хората, това е един комплекс от качества, които се показват и хората съответно ги оценяват и се припознават към тях. Няма едно нещо, което да е най-важната компонента, винаги всичко е било комплекс от много допълващи се качества. Още ли вярвате, че всеки може всичко, стига да го пожелае, особено в годината на пандемия?
Абсолютно, да. Не мисля, че всичко останало, да, трудно е. Абсолютно света се промени в коренно различна насока, в която не сме очаквали никога. Но ако човек е адаптивен и знае как да се нагоди спрямо обстановката, да се трансформира и да погледне по-скоро позитивите, които може да извлече от дадена ситуация, дори тя да е най-черната, смятам, че може да се адаптира и може да има успех навсякъде. Вашата книга, любима на младото поколение, се казва «Невидим», абсолютен хит, си спомняме. Да заиграем малко с това заглавие. Станаха ли видими младите хора? Те винаги са били видими, в зависимост от това дали са искали да го покажат. Те ли са имали какво да покажат. Целта на посланието не е да всеки да бъде видим, а да бъдеш видим с нещо значимо, да има какво да покажеш, което да е различно. И то се проследява и в следващите ми романи. Тази нотка, но тя вече трансформира своето значение. Благодаря ви за това включване в деня започва, за видимите и невидими. Нека да продължим това разсъждение. Как можеш да заявиш себе си в общество като нашето сега, госпожо Моралес? Кое се подкрепя повече? Твоите лични качества или все трябва да намериш точния човек? То винаги трябва да е личните качества. Аз не мисля, че това, че в момента има такава световна криза, е пандемия, това не би трябвало да повлияе на индивидуалността на един човек. Значи ти или имаш едни качества, или ги нямаш. Без значение, пак казвам, обстоятелствата около теб. И да, трябва да се наблегне точно на това, на човешкото във всеки. Душата, къде отива тя? То преди всичко сме хора. Допреди коронавируса, като че ли много, ама много се живееше консуматорски. Всички бяхме едни консуматори. А сега, като че ли така леко има един, няма как, ступор, малко да се замислиш, да си преосмислиш ценностната система, кои неща са важни за теб. И да отново това да се върнеш към чисто човешкото в теб, не консуматорското. Изравнили ли някакси тази криза? Направили ни еднакви с еднакви проблеми? Хората по света говори, бедни и богати, различните страни говорят за едно, страдат от едно и също. Как мислите? Не, за мен хора, които бяха в по-неравностойно положение, са страдали повече. Не може всеки да работи от къщи. Нали? Аз съм много така облагодетелствена, че мога да работя на компютъра, но има много хора, които наистина са страдали много повече от другите. И винаги тези неравностойности са някакси стават по-големи, като има някаква финансова криза или сега здравословната криза. Така че според мен тези проблеми се изостряха през тази година. Поне в България, в Америка, както гледам аз, не всички сме страдали еднакво. Нали? Има деца, които имат достъп до онлайн училище. Да, тъпо е, никой не го харесва, но поне имат устройства, имат интернет, имат други деца, които нямат и достъп до интернет и вече много една година реално не са учили. Така че има едни семейства, които много повече са страдали от другите. И нещо повече, някакси едни свободи и неща, които бяхме свикнали, се лишихме лесно от тях. Спряхме да пътуваме, изискват се определени условия, затвориха се граници. Това са неща, които някакси не се струваха нереални в днешно време. Как ще паднат тези бариери? Нека с това да приключим. Кой ги издига и кой ще ги разруши? Ето е ясно правителството. Каквото решат те. Ние тук сме, колкото и да се бунтуваме срещу това, лично аз, нали не говоря за всички, не мисля, че ще мога да променя нещо толкова. Липсва ли ви близостта с хората? Липсва ми, разбира се, че ми липсва, но аз не спирам да се виждам с по-близките си. Слава на Бога, живи и здрави сме всички. Липсва ми, разбира се, че ми липсва. Новото нормално или днешното нормално харесва ли ви?
Не, естествено, ама и никой не е доволен. Но мисля, че е важно, че да стискаме още малко зъбите, че тази трета вълна да мина и просто леко по леко да се надяваме всеки да се вакцинира и всеки да носи маски, докато вече е отмина от шуми това третата вълна. Включително и днес, на днешния ден. Благодаря ви много за този разговор, за оптимизъм и бъдеще. Надявам се, това ще видим и в картината на нашите малки художници, които са в студиото и продължават да слушат както нашите разговори, така и да рисуват онова, което си представят и като чуят избори, изборен ден и онова, което искат за своето бъдеще. Ще им покажем творбите след малко в финала на предаването. И така или иначе заговорихме и за границите, и за хората отвъд. За това ще говорим следващите минути. Въпреки националната карантина, която в сила в събота и неделя в цяла Турция, хиляди български селници се готвят да гласуват там. 7-те секции в Истанбул получиха изборните книжа и материали. Пандемията поставя обаче голяма въпросителна пред очакваната активност в южната ни съседка. Александър Марков следи изборите в Турция. Добро утро, Сашо. Здравейте от Турция, където гласуването започна с напрежение още от сутринта. Намираме се в една от избирателните секции в Истанбул, а именно в квартал Авджалар. В Истанбул има открити 7 секции. В цяла Турция право на глас има 350 000 души с български паспорт, имащи право на глас. Защо започна с напрежение изборния ден тук? Първо, секцията отвори с 10 минути закъснение. Заради необходимостта секционната избирателна комисия да реши дали хората могат да влизат и да гласуват с предварително попълнени декларации, ако не присъстват в избирателния списък, или трябва да попълват декларациите си вътре в изборното помещение. След като комисията реши, че хората могат да гласуват с предварително попълнени декларации, 40 минути по-късно наблюдател от една от политическите сили дойде. Гласуването беше спряно за 15 минути и секционната комисия прегласува своето решение. В крайна сметка, според новото решение на комисията, нашите изселници вече трябва да попълват декларациите вътре в изборното помещение. Това според тях изключително много ще затрудни и забави процеса, предвид малкия брой изборни секции, разкрити в цялата страна, 35, което според тях не е достатъчно. Можете да видите и зад нас, в момента опашките пред училището са изключително големи. Първите избиратели дойдоха в 6:40 сутринта. На няколко пъти ставаха скандали между наблюдатели на политически сили, членове на секционни избирателни комисии и други наблюдатели от други партии. В крайна сметка, вижте от атмосферата от началото на този избирател. Да, вътре се реши, че всяка една декларация, която идва, трябва да бъде поправи вътре, защото само така може да се преследва наказателна отговорност на лице, което е гласувало на повече от едно място. В Турция всяко едно лице може да отиде да обиколи всяка една секция. Единственото нещо, което го спира да гласува на повече от едно място, е попълването на тази декларация, че лицето не е гласувало. Ако тези декларации са попълнени предварително, няма как да се преследва наказателна отговорност от съответните лица. Къде ще се попълват? Сега всъщност декларациите започнаха вътре пред комисията да се попълват. Няма ли да забави процеса? Ами да, това много, това го правят, не ги знам кои са тези хора, обаче сигурно го правят, за да забавят процеса, нали? Аз ще гласувам в България, но заради карантината не можах да направя вакцинацията и затова останах. Може да има навалица. Беше решено хората да могат да гласуват с предварително пълна декларация. Това не би ли трябва да ги улесни все пак понякога? Ами, преди изборите, мои и наши приятели, дето са занимават свързан с организацията на изборите, ни изпратиха някакви анкети, декларации, ни попълнихме. Обаче сега, за да има пак за някаква гаранция, ние след това отново пак попълнихме декларациите. Бавно ли става? Трудно ли? Не е трудно, защото набързо, за 5 минути сме готови. Гласуването тук продължава. По списък има 500 души, които предварително са заявили, че ще гласуват. Всички останали трябва да попълват декларации на място. В целия Истанбул предварително подадените заявления са 20 000. И към този момент това, което се вижда, е, че просто има от този час сериозни опашки пред тази избирателна секция. Такива опашки се очаква да има пред всички секции в Турция, които, пак повтарям, са 35.
Висока избирателна активност в Турция в този час. Благодаря ти, Александър Марков, с обобщение до момента. Повече, разбира се, и в ефира ни по-нататък. Двойно повече заявления за гласуване бяха подадени и в Белгия в сравнение с изборите през 2017. 11 секции ще има в страната, две повече от предишните избори. В Белгия днес е Великден и страната продължава да се намира в строг локдаун. Как в тези условия започна изборния ден? Питаме сега нашия кореспондент Десислава Апостолова. Добро утро, Деси, къде се намираш? Започнаха ли изборите при вас? Добро утро и от Белгия. Ние се намираме в една от 11-те секции в Белгия, тази в Лъвен. Избирателният ден започна преди малко и тук вече гласуваха трима души. Всъщност в Белгия, както и ти спомена, има 11 секции. Очаква се по-висока избирателна активност в сравнение с миналите избори през 2017, когато около 5000 души са упражнили правото си на глас, но ако се изхожда от факта, че много повече, двойно повече хора са заявили желанието си на електронната страница на ЦИК, очаква се и избирателната активност да е доста по-висока. Иначе тук в Льовен до последният момент имаше неяснота относно състава на секционната избирателна комисия. Както знаете, в чужбина обикновено секционните избирателни комисии се организират от доброволци с подкрепата на посолствата и на консулските служби. Партиите обаче имат право да назначават свои представители в секционните избирателни комисии. Тук в Льовен представителите на партиите се отказаха, така че до петък вечерта не беше ясно дали тук въобще ще има членове в секционната избирателна комисия. За щастие съставът и беше попълнен и сутринта трима от петте представители бяха тук на време. Ние успяхме и да ги заснемем в 7 часа местно време, за да има кворум и за да може секцията да започне да работи нормално. Иначе най-много секции, разбира се, има в Брюксел. Там са 5 секции. Освен тук в Льовен има една нова секция в Хаселт и по 2 секции в Антверпен и Гент, големите градове. Все повече българи всъщност идват да живеят тук в Белгия и това обяснява и по-големият интерес към българските избори дори на днешния Велик ден, когато всички хора тук почиват. Благодаря ти, Деси, за това обобщение. И сега нека да погледнем отново към нашата страна и по-скоро към малките населени места. Еленският Балкан е прочут със своята живописна природа и красивите села в Имахали. В много от тях отдавна не живее никой, но и там днес е ден за избори. Мирела Дончева, оператора Даниел Гачков провериха вълнуват ли се от случващото се в държавата хората там и как ще упражнят правото си на глас. Първата спирка на екипа ни в живописния Еленски Балкан е в село Червенковци. От години Цанка Петкова и съпруга й са единствените постоянни жители. Разказват, че избрали да прекарат старините си тук, пред това да останат в София. Постоянно сме двамата съпруга ми. Всички други са приходящи. Лятото основно има повече хора. Всички се връщат в родния си край, но само за малко са няколко месеца. Цанка ни разказва, че на няколко километра от тях в съседното село Велевци живее братовчетка й. И тя от години е сама, но казва, че обича природата тук и не би я заменила с шума в големия град. Трябва да кажа, че то се свиква. Ако няма телевизор и телефон, сигурно няма да ми е така добре. Но с телевизията, телефона, имам приятелки, уважат ми се. Най-близката избирателна секция за тези и още няколко населени места е в село Блъсковци. И двете жени разказват, че следят всичко, което се случва в държавата и по света. Нямат колебания дали да гласуват. Ами важно е, смятам, че е много важно, защото по този начин си осигуряваме бъдещето, какво ще се случи за напред, защото ако не гласуващи си един пасивен човек, който после ще протестира, че се е случило нещо, не както ти искаш, но ти си го ти направил, като не си дал своя вот. Трябва да се гласува. Но всеки да гласува според това, кой както го чувства, а не
на кой както му кажат. Аз така го усещам. И двете вярват, че техният глас има значение за бъдещето на децата и внуците им, но и за живота в страната. Дойде момента, в който да ви покажем и как изглежда изборния ден, избора въобще и бъдещето през погледа на нашите гости, които бяха през цялото време днес при нас, художника Иван Яхнаджиев и малките творци Марк, Йоана и Яна. И това е една малка част тук пред нас на всичко това, което те направиха да. В днешният ни ефир. Друга част е в студиото. Прекрасни неща. От 6:30 рисуват. От 6:30 рисуват, да. Е, как се вдъхновяват малките хора, когато им кажеш, нарисувай си мечта? Аз оставам с впечатлението, че за тях това е някакъв по-особен ден. По-различни са. Толкова много кандидати имаше да дойдат в студиото. Дори някои ми се обадиха и ми казаха, ама студиото е големо, а вие казахте, че е малко и няма место за всички. За съжаление. Пак ще дойдат. Пак ще дойдат. Но децата усещат дена, този ден, мисля, че за тях е специален и те го разбират. Как се прави обещание пред погледа на децата? Само да кажем, че техните творби ще намерят своите нови собственици сред политиците, които тук нататък ще ни управляват. Идеята беше за нас също. Благодаря ви. Идеята ни е наистина те да виждат как децата си представят бъдещето, какво очакват от тях. Да. Така как се прави обещание пред погледа на децата? Те по-критични ли са? Децата са много по-различни от нашето поколение, сегашните деца. Те не са безразлични, те имат отношение и са много нахъсани към живота. Те искат да го направят такъв, какъвто те си го представят. Не нашия живот. Те искат да живеят един свой живот. И мисля, че за напред ще ни бъде трудно. Трябва просто да се съобразяваме с тях. Сега, нека всеки един от вас да ни каже какво е нарисувал и защо го нарисува Яна. Аз нарисувах как си представям бъдещето и всичко свързано с политика и някакви такива неща. Как изглежда то? Коя е твоята? И тук някъде ли е? Или са останали? Тази е моя и ето тази. И тази. Добре. Те са... Аз реших да ги направя с пъстри цветове, шарени, защото така си представям бъдещето и така бих искала да бъде. Красиво и пъстро. Йоана, кои са твоите картини? Какво си представи ти от началото, когато те провокирахме с този въпрос? Моите картини са шарени, защото аз така си представям бъдещето и много-много зелени, защото аз си представям бъдещето зелено. Като природата? Да. Марк, нашия мъжки представител да. В тази компания, да, тук нарисувал какво? Природата на България и аз мисля, че България трябва да бъде много по-добре, отколкото сега. И аз ме нарисувал с пъстри цветове. Пъстро трябва да бъде и бъдещето, с повече красота. Йоана, като рисуваше, знаете ли какво ми казва? Ама България е много яка, господине. Има какво да се види в България. Ще останат ли тук според вас и с това да завършим или ще търсят поле на изява в чужбина? Какви са мечтите им за бъдещето? Мисля, че... знаете ли, в училището правихме колюзеума. Една огромна картина с хиляди химикалки и писалки. Оказа се, че половината от децата са били там лятото. Казват, ама ние го знаем, ние бяхме там. Това е друго поколение, по друг начин. Добре, благодаря ви много за това участие. Така се разделяме, уважаеми зрители. Благодаря ви. Да кажа нещо за последно. Да, кажете нещо. Обичаме България. Благодаря ви, че бяхме заедно в тези два часа. Не сменяте канала. След новините в 9 угли за Георги Любанов. И така денят продължава с още интересни теми и гости. До утре, 5 минути преди 6.